Ако за първи път попадаш на мое видео, аз съм Джованоти и имам онлайн магазин за етерични масла, баланс, природна грижа и холистично благополучие. Ойло е натурална терапия, хармония между тялото, ума и силата на природата. С нашите етерични масла клиентите не просто купуват продукт, те инвестират в своето здраве, спокойствие и вътрешна хармония. Днес съм крайно недоспала и с лека настинка. Затова написах една невероятна статия, защо е толкова важен съня, как да спите по-спокойно и колко наистина е важно да си отпочините. Правилния сън и хармонията между тялото и съня. Каня ви да я прочетете в моят сайт. Ще оставя линк по-долу. А това е маслото от лавандула. Лавандулата е изключително качествено етерично масло. Това спомага за много неща. Това е етерично масло от терапевтичен клас с доста високо съдържание. Ако искаш да поръчаш, можеш да го направиш в онлайн магазина и линка в профила ми.